аз с моите слушалки от време на време пускам. Но не тръгва да се. Не, тръгва, просто трябва да си на специално място, за да говоря. Не може на всякъде. Говори на всякъде. Да. Всичко има тук. Ами аз не съм гледа хора и си днес. Съм аз, бе. Сак с клепчета. Да, и се прави някакво и аз не имам. Е, малко свинска маса съм си намазал, като го съм. Бак сега гледа си. Не закуски. Е, как? Да, добре съм си отискал. Добре съм. Да. Нямаш място. Изтри Facebook приложение. Имаш Facebook приложение? А, сега снимам. Не се ли притесняваш, че ти източват живота? Източват и през WhatsApp, и през Gmail, е през... Че в WhatsApp, какво толкова... Всякъде го изтожа. Аз не го ползвам WhatsApp, но в Германия всички да го ползват. Аз не ползвам Viber. Аз не знам каква по-народно съм. А Viber, да, в Испания. Не, в България най-много се ползва месенджера на Facebook. За такива съобщеница някакви. И от време на време някакви възрастни хора пращат те си нещо. Не, като гопа, например. Право, като взем с тези си месора. Ти какво така някой? А? Не е лошо.